Казва, Азис казва, от 1 прави 50. С голямо сърце. Може би от най-големите сърца. От 1 прави 50. С най-голямото сърце. Азисе, Азисе. От 1 прави 50. Човека с най-голямото сърце. Азис се нарича, много го обичам. Азис се нарича, много го обичам. Той е най-лудия, най-мощния. Да се знае, нека да се чуе. Значи, не обича да взима пари кеш, обича да взима лев по лев. То се знае защо. Знам. Така се... Повече, повече, и повече, и повече, и повече, и повече. Лев по лев, по два, по три. Взима ги по един, по два, по три. Взимам им парите, също и душите, също и душите. Айде Азис, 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 Азис. Най-добрия шампион, няма втори като него. Най-добрия шампиона. Взима ги лев по лев, 2 по 3, по 5 по 10, по 20 по 30, по 100 по 200. Направо ги обирам, оставам ги без пари и без кафе, и без цигара. Без пари и без кафе, и без цигара. Лев, 2, по 100, по 200, по 300. Всичките пари им взимам. Взимам им парите, взимам им парите, взимам им парите. Поле по 2, поле по 2. Взимам им парите, взимам им парите, взимам им парите. Поле по 2, поле. Азис се нарича, всички го обичат. Всички го обичат, след него тичат зад гърба му. От краката му ще лазят всичките душмани, защото няма шанс да излезате, брати, на среща, да ти дойдат очи в очи. Тръгнал съм от улата. Крътот, yes, крътот. Yes, go. Go.